тя спечели първо място от международния фестивал Ние 21 век. През месец ноември бе удостоена с гран-при на международния фестивал конкурс за млади вокалисти Шанс 2012 Копенхаген, Дания. А в началото на декември завоюва и първо място в фестивала на руската култура Истоки в Москва, Русия. Аплодисменти за Мария Маврова. Закини ты в сердечко мне, скажи, уходи зиме, о, мне, о, мне.